Има някои много интересни моменти в договора, които трябва да бъдат казани. И едното, аз реално започвам от там, откъдето господин Славчев завърши, че при извънредни виждаме обаче, че новата сглобка и едното, аз реално започвам от там, откъдето господин Славчев завърши, че при извънредни и непреодолими обстоятелства, когато националният интерес на САЩ го изисква, правителството на САЩ си запазва правото да прекрати прилагането изцяло или частично на договора във всеки един момент преди доставката на отбранителните продукти или изпълнението на услуги. Виждаме обаче, че новата сглобка, която реално си е класическа коалиция всъщност, на ГЕРБ, БСП, Има такъв народ и едно от двете ДПС-та, зависимост кога е по-удобно, защитава български национални интереси, тя защитава единствено и само чужди национални интереси. Благодаря. Благодаря. За реплика? Господин Янчев, заповядайте. Благодаря, господин председател. Господин Георгиев, аз с вашите изказвания по принцип не съм съгласен, както и с това не прави изключение, но това, което ни липсва в краткото ви изложение, в края на краищата, наистина ли в договора сумата е посочена в долари, а не в лева, както изисква българското законодателство? Други реплики? Господин Георгиев, заповядайте за вашата дуплика. Господин Янчев, да, действително сумата е в щатски долари, просто защото този договор, както всички останали, не поставя български национален интерес на първо място. Реално това е поредният договор, който да служи на силния на деня. И когато управляват ГЕРБ, БСП, Има такъв народ, ДПС, когато тези формации управляват, те гледат кой е силният на деня. В днешно време те считат, че САЩ не са силните на деня, затова са се обърнали към въпросните урсули, които командват в Европейската комисия, които обещават 800 милиарда, затова гледат натам. Утре обаче, ако решат, че отново силата се преместила на някое друго място, моментално като слънчоглед се преориентират. Тоест имаме едни класически политически ветропоказатели, които единствено ги интересува какво, къде. Те са категорично против. Нали? Късаха ризи тук, как не може, как така ще се плаща в рубли, пак то не се плаща в рубли. Газпромбанк си превалутира плащането, но те късаха ризи и обясняваха как не може такова нещо. Абсурд, никога, за никакъв случай не може. Когато обаче трябва да се плаща щатски долари, те казват, браво, това е много хубаво, похвално, така трябва. Аз дори се очудвам, че не са направили предложение, че искат да въведем еврото, а не искат да въведем щатския долар. Но явно просто никой не им го е дал това като идея, като съвет и като команда, за това като са изкомандвани да се въведе еврото, те са козирували на тази команда. Обаче ако някой се беше сетил за океана, можеше да искат да се въведе щатския долар, у нас не се знае. Съответно, сглобката многократно е доказала, че обслужва чужди интереси, както искам да припомня, например БСП, те пък късаха ризи за реакторите, че не трябва да се дават от Белене за Украйна, и на последната комисия по енергетика как гласуваха всъщност БСП? Не гласуваха. Те така и когато ставаше въпрос за вдигане на ветото спрямо Македония, предателското премахване на ветото, БСП как гласуваха? Тогава въздържал се. Това са евроатлантическите ценности, така се обслужва евроатлантизма в страната. Въобще на нас ние вече считаме за нещо нормално, че новата коалиция от ГЕРБ, ИТН, БСП, по-скоро ненормално очаквано, ГЕРБ, БСП, ИТН и ДПС обслужват чужди национални интереси и си менят мнението постоянно. Но ще дойде време и те вече няма да са на власт, български избирател ще ги прати в небитието, някои от тези формации въобще няма да премина 4% бариера и тогава вече, когато Възраждане поеме управлението на страната, нещата ще си дойдат на място. Благодаря.